13-14 май изтича 120-дневния срок, който е даден на концесионера за осигуряване, финансиране и започване изграждането на магистрала Тракия. До този срок тяхното становище е, че те ще осигурят необходимото финансиране и ще започнат изграждането на останалите участъци от магистрала Тракия. Ако това не се случи, удължаване на срока от страна на Министерския съвет няма да има и тогава най-вероятно продължаването на строителството на магистралата ще стане с бюджетни средства, които ще поискаме, ако трябва и целево от Народното събрание да ги даде допълнително. Договорът няма да се стартира, ако те не осигурят до 13 или 14 май финансирането. Прекратява се договора. Ако предположим, че май месец концесионера няма да се изпълни, май сега концесионера няма да се изпълни ангажимента, казах, че до 3-4 месеца могат да бъдат проведени процедурите и да започне изграждането на магистралата. Без да слагам обжалванията, които могат да продължат и с години.